Нека да почнем. Жена ми и с нами. Жената и с нами. Ова германка е, ова жената, ама запали се стана и ойде жената. Деко иде? У гробища ойде и ойде у гробища, закопаме. Ова е германка, имам син. У Германия имам син, он дойде летоска. Дойде. За Тито тука? Овие са внуците, негови внуци. Внуците са негови. Ова е Сега Тито. Тито, може да се тамо. А защо Тито? Защо? Беше, чува го тук, беше добро, он заслужил, значи, ама те беше на рамка, па аз пак го ставам на рамка. Он борил се за... Добър беше. Овие са някои, жената ги ставаше, мереклика беше она. Мереклика. Поред, ова плетеше много жената. Плетеше. Ова жената, она някой, кой нещо е, някой влашки работили, кой нещо. Тук ги закачуваше жената. И друго там, чекайте, тук... Госо Груевски? Груевски, оти аз съм Вамаровец и чувам, не иде го тук у някои книги, то е... У рамка си го ставил? У рамка Вамаровец. Па ако не бе Вамаровци, они няма да... Миташе, ако не беше... Ама во не е на сликата Груевски? Како не? Он е Груевски. А како не е Груевски? Не, Груевски е и керката, и жена му. Не е Груевски, глумец е, бе. Не. Глумец е. Како глумец е Груевски, не го знам. Гледаш како се смее. Лище, ама важно, он е Груевски. Аха. Другото... Касетите. Касетите, син ми дойде, он е гитарист и взема извади, така, за да се снима. Много плетеше жената, тия работи. Па син ми дойде от Германия, па донесе това за кога се баняме, то топло. За топло. Овие ги донесе. Шо е това? Донесе ова звучнико, ова Касетофон? Ова касе. Чекай сега. Ова е, за да си отваря се ова. Тук шом се притиска. Дека беше... Изполучавате отстроя? На ленти. На ленти? На ленти, овие са германски. Добро. А во, тука са боцките шо е? Во, до шишето. Не... Тук не знам ово кой град ще е. Ово некой... Това е така го стави нещо. От Германия. От Германия е това? От Германия донесе го. Па тамо бастуни. Бастуни аз правам нещо. Ване! Бастуните може да снимаш нещо.